Хей, готови ли сте да посрещнем зимата, а с нея и нуждата от безопасност на пътя? Ние да. В света на гумите зимата започва още щом температурите паднат под 7 градуса. Изборът на гуми е преди всичко лична отговорност. Ние от Доставям не правим компромис с безопасността и спазваме указанията за безопасност на движението по пътищата. Знаете ли, че има закон, който гласи, че в периода от 15 ноември до 1 март всяко превозно средство трябва да бъде с гуми, предназначени за зимни условия, с дълбочина на протектора не по-малко или равна на 4 мм. Нашите зимни гуми вече пристигнаха и са готови да ги монтираме на служебния автомобил. А вие отделихте ли време да проучите пазара на гуми? Ако все още се лутате, нека насочим вниманието ви към няколко полезни сайта. Не рискувай на пътя, не чакай последния момент. Поръчай сега и ние ще ги доставим на време на промоцена. Пиши ни още сега, за да научиш пръв. Оставаме на разположение за вашите въпроси и коментари.